Ах, този Спанки. Не му давай толкова сливи, ще му прилошее. Представете ли си мен да храня така Спанки? Питате защо? Ще ви разкажа как започна. Беше скучна съботна сутрин. Опитвах се да се забавлявам, както обикновено. Анди, нали не кроиш нещо глупово с пластмасовата мишка? О, най-скучният шегобиец пробва отново да смени дезодоранта с лепило. Защо не си вземеш лепилото и не се? Анди, ако пак открия змии в шкафчето си, отиваш да чистиш боклука. Положението е сериозно. Използвал съм всички шеги поне поведнъж. А пластмасовото кучешко Ако и изумителните 17 пъти. Скоро ще трябва да го изоставя. Нужен ми е нов номер. Отдавна не съм изпитвал сладкия мирис на успешната шега. Спанк! Това е отвратително. И двамата знаете, че горкият Спанки има проблем с храносмилателната система. Сливите не му помагат особено. Те са любимата му закуска, а аз не мога да лиша Спанки от нея, нали? Не мога. Анди, свърши нещо полезно и го изведи на разходка. Спанк, ела. Спанк, ела. Явно предпочита да спи. Готово, сега му сложи каишката. Какво му е? Като плюшена играчка е. Като се раздвижи, ще се оправи. Внимавай с пресичането. Не искам малкият ми Спанки да пострада. Да. Не искам, нали, миличко? Да не пострада Спанк? Мама се грижи повече за кучето, отколкото за мен. А то само яде, спи и пуска газове. Прави го и ти вместо тъпите си номера и ще заобича и теб. Ха-ха! Хайде, Спанк, да се обадим на Дани. Няма да страдам сам я. Пробвал ли си шеги с плодове? Помниш ли номера Кармен Миранда? Да, мога ли да го забравя? Лошо е, че госпожа Уибълс беше алергична към банани. Ларкин! Вече правиш шеги с мъртви кучета, така ли? По-добре такова му провери пулса. Много смешно. Не, ето това е смешно. Имаме си късащи се гащи. Една крачка напред, а, Ларкин? Не. Да си вървим, преди лешоядите да са нападнали кучето му. Познаваш ме, Анди. Аз съм миролюбив човек, който си обръща другата буза и вярва, че винаги трябва да се говори хубаво за другите. Но някой ден така ще ги пребия тези идиоти, че ще ме молят за милост. Добре, че Дани е на моя страна. Може би. Но идиотите ми дадоха идея за шега. Скъсащи се гащи? Не. Спанк. Спанк? Да. Как не съм се сетил до сега? Има стотици номера с заспало куче. Уверявам ви, госпожо Томи.
Когато свърша с Тудълс, малкото ви котенце ще изглежда съвсем живо, като другите ни космати приятели тук. Само погледнете. Сега какво? Ще чакаме. Шефът на баща ми всеки момент ще тръгне за съботния си голф. Представям си изражението му, като види Спанк. Ето го. Не го видя. Вечерята е в 7, скъпи, не закъснявай. Какво има? Добрият Спанк не може да устои на храна. По-хубаво е, отколкото очаквах. Кимбърли, откъде за Бога се появи това? Виж колко е дружелюбен и миличък. Изглежда точно като Прешъс. Прешъс? Първото куче, което имах, когато бях малка. Толкова много го обичах. Това си няма име. Дали е улично? Кой знае? И не ме интересува. Трябва да съм там след 5 минути. Не, няма. Виж, умира от глад. Да се погрижим за него. Ела да ми помогнеш. Ще го нарека Прешъс втори. Хулигани. О, не. Това е ужасно. Мама ще побеснее. Какво ще правиш? Не мога да отида и да им кажа, че е било шега. Но трябва да измъкна Спанк от тази къща. Госпожа Тимбърли едва ли обича да обръщат дума из главата надолу. А когато Спанк съзре котето, ще разпердушини мястото. Няма нищо, Прешъс. Оплаши ли те лошото коте? Спокойно, вече го няма. Горкият Прешъс. Ой, на мама! Добре, Дали ще се получи? имай ми вяра. Да. Добре, тръгваме веднага. Какво? Да, идваме. Хайде, Линдбърг, има оплакване от куче. Да, знаех си, че съседите няма да издържат на шума. Спанки ще е при нас преди да кажем лошо куче. Извинете, няма ли да вземете кучето? Вдига ужасна врява. Няма да е много умно, синко, предвид чека, който госпожа Тимбърли написа за полицейския пенсионен фонд. Пържола. Паста за зъби. Градския кучкарник? В дома на Тимбърли има бясно куче с пяна на устата. Вземете го преди да започне да тероризира хората. Сега ще чакаме кучкарите да приберат Спанки и после ще си го вземем от тях. Хайде!
съм и по-добри дни. Съжалявам, Анди, аз си тръгвам. Аз също, че мама ще заподозре нещо. Ако разбере, че съм изгубил спанки, ще трябва да мина в нелегалност. Анди! Но, синьорита, казвам се Мануел. Скъпи, още пастет. Чудесен е. Как го приготвяш толкова вкусен? Дай да. Чудесно, брегът е чист. Сега трябва да убедя всички, че спанки не липсва. Анди, казах ти да не храниш спанки с остатъци. Извинявай, мамо. Спанки, ядене. Хайде, спанки, яш дробчета и бъбречета. Анди, не забравяй, сега е твой ред да къпеш спанки. Точно така, спанки. Приятно ли ти е? Къде си ходил? Мръсен си. Защо си заключил вратата? За да не избяга, както миналия път. Какво му е на спанки? Нищо, мамо, от кофеина е. Изпил тайката от кафето. Анди? Започна да хълца, мамо. Анди! Какво му е на горкия спанки? Не прилича на себе си. Сега вече е той. Анди, би ли извел спанки да си изпишка за последно днес? Добре, татко. Спанки, иди да пишкаш. Нервите ми са опънати до скъсване. Анди, побързай, ще си лягаме. Спанки явно е пил много вода. Как можа да го направиш? Знаеш колко много го обичам. Не беше нарочно, мамо. Откъде да знам, че госпожа Тимбърли е имала подобно куче? Всичко ли ни казваш, Анди? Да си пропуснал нещо? Като, например, Като, например, бележка за откуп. не мога да повярвам. Чувствам се ужасно, мама е в истерия. Татко пуска шеги. Не ми е смешно, Ау. Стига, мамо. На всички ни ще липсва. Как хърка, когато го галиш, как си отваря окото при пристигането на пощальона. Как държим огледало до муцуната му, за да видим дали диша? Тази беше доста добра. Достатъчно. Утре сутринта отиваме от Тимбърли и ще настояваме да ни го върнат. Фрида, Тимбърли ми е шеф. Не мога да нахлуя и... Да беше мислил преди, смешнико. Ясно?